Шанс за Димов и това е гол за Черно море. Имаше късмета тук, че не се ориентираха футболистите в червено, за да изчистят топката и моряците повеждат. Даниел Димов, капитана на отбора, дава аванс на домакините 1-0. Успя да го стори с глава. На практика от, може да кажем, спокойно и грешка в червено. Нямаше как да реагира Даниел Наумов в този момент. Отново. Много хитро бе пропусната топката всъщност. Може би не само, че не бе покрит по добър начин Даниел Димов, но и тук от друга страна пък и Бастунов остана под топката. Много хитро Владко Дурбаров успя да пропусне към Даниел Димов и така резултатът е открит. На практика първата много стойностна ситуация пред Черно море. Да видим какъв ще бъде отговора на ЦСКА 1948.